Даването, което гледате, и от ваше име казвам добър ден и добре дошла на госпожа Лилия Бошкова. Здравейте! Радвам се да ви видя. Национално сдружение за закрила на българските деца и семейства. Да. Поводът да ви поканим е нещо, което наскоро видяхме в сайта на Народното събрание, в който се казва, че представители на Продължаваме промяната, Демократична България, са внесли законопроект, с който се премахва Националната информационна система за превенция и защита от педофили. Да. Това предизвика вашия гняв във Фейсбук. Точно така. Сериозно съм обезпокоена, тъй като този конкретен член 43А от Закона за закрила на детето е прият миналата година от Народното събрание. Ако не ме лъжа паметта, с мнозинство или пълната подкрепа на всички не политически. Спомня, аз, да. Не мога да си спомня точно как гласува, но всички са се съгласили. И в мен изникна недоумението какво провокира една година по-късно, при това дни преди той да влезе в употреба, да го кажем, да. Тъй като той трябва да стартира на 1 август 24-та година. Какво предизвиква... Това е след няколко дни. Точно така, след няколко дни. И моето недоумение е какво предизвиква депутатите, народните представители на ППДБ да внесат на 18 юли предложение за промени в Закона за закрила на детето, точно в тази част. С който на практика, от това, което аз съм прочела, аз съм си подготвила, тук ще ви изчета някои интересни разминавания в твърденията на да. Две политически лица, на практика те искат да премахнат този така и не започнал все още да работи регистър на педофилите. Да. Значи, и аз и вие, предполагам, сме наясно, че децата са национална сигурност на нашата държава. И към не тях само трябва децата, да подхож... всеки един човек и деца. Но и в случая, да. Понеже става да. Въпрос за педофили, говоря за децата. Да. Те са обект на националната сигурност и няма нещо, което е по-важното и голямо богатство на една държава от нейното бъдещо поколение. И когато то не е защитено, всички би трябвало да останем в едно напрежение. Защо се случва така? И сега, прочела съм предложението и мотивите на господата от ППДБ. Кои са го внесли? Сега ще много ви кажа... Много е важно да знаем кой е ще ви кажа носители, кои са... Да. Така, значи, Божидар Божанов, Елисавета Белобрадова, Йордан Терзийски, Вяра, не писала Ходева или не знам името, да. Димитър Найденов, Татяна Султанова... Да, ясно, да. Много хора са се подписали под... Последното е Людмила Илиева. Не знае дали всичките са от ПП, не съм ги следила, но първите имена са те. Те обикновено тези законопроекти се внасят от определени парламентарни групи. Точно така. И сега акцента, който поставят господата от ППДБ, е върху лицата, които имат присъда, които имат присъда, които са срещу тях има повдигнати обвинения, но няма и дума за тези, които са в етап на разследване. Също така, да. От техния текст, който предлагат, вътре липсват партньорствата с чуждите служби, както и лицата, които не са български граждани, но имат статут на пребиваване, краткотроен, да. Дълготраен или там какъвто още е разрешен режима в България. Беженци и така нататък. И всички останали, mm-hmm. точно така. Което ме смущава допълнително, тъй като през нас минава огромна беженска вълна. Следейки новините, не много често се споделя, но хората пишат, че има изнасилване и блудство на бежанци в чужди държави. Германия предимно бяха много нашумели. От
Този обаче, закон... Да, извинявайте, само да кажа. Да. Значи, предложението на Политическа партия Възраждане, което беше прието, за което споменах преди малко, всъщност касае тази национална информационна система да е за превенция и защита на децата. Като в точка 7 от закона, който е приет вече, 43А, пише в точка 2, алинея 7. Да кажем, че този регистър беше създаден по предложение на Възраждане. Да, по предложение на Възраждане беше. Обаче днес Възраждане уточнява, че внесения законопроект, понеже ние не знаехме кой, продължаваме промяната Демократична България, законопроекта за отмяна на регистъра на осъдените педофили. Възраждане е инициатор на това да бъде приет. И в момента имаме действащ член 43А. Да. А защо трябва да бъде отменен? Ами, има ли аргументи? Да питаме ППДБ. Те твърдят, че са го разширили и са допълнили, допълнили са възможности. Всъщност, като допълнените са, че Национална агенция по приходите ще следи за наличие на извънтрудови правоотношения по смисъла на закона за данъците върху доходите на физически лица, осъдени или подсъдими по престъпления от алинея 1. Алинея 1 са лица, осъдени по престъпления по глава 2, раздел 8 от Наказателния кодекс, независимо от реабилитацията. Това са всъщност... те не могат да вземат длъжност, пише, нали, за деца, да работят с деца в детски градини, училища, обекти, дружества, организации, извършващи основната си дейност с деца. Какво би попречило, по-нататък са споменали, че ще проверяват търговския регистър, Държавна агенция за закрила на детето ще извърша справки в търговския регистър и регистъра на юридическите лица с нестопанска цел за лица осъдени или подсъдими по престъпленията, за които преди малко прочетах. Защо беше вкаран така в този закон за закрила на детето? Този момент. Закон за закрила на детето има много отдавна, но се правят поправки на парче, които обикновено прокрадват по този начин се прокрадват политики на неправителствения сектор, който е с външно финансиране. Които политики ние, българското общество, все още не сме... Вие имате ли контакт с вносителите на законопроекта? Говорили ли сте? Не, не съм разговаряла с тях. Защото вашия пост във Фейсбук беше доста гневен. Да. Гневен. Аз също съм, и в момента съм гневна, но се намирам в телевизия. Не хубаво, да. Трябва да се показват тези неща, защото Националната система за превенция и защита от педофили как работи? Тя в момента не работи. Да. Тя трябва да започне тази... На 1 август. На 1 август. В която... А има ли някаква подготовка? Вие трябва да знаете. Не, няма информация от Министерство на вътрешните работи. Аз не съм поискала по закона за достъп до обществена информация официално да ми се отговори, но предполагам и се надявам те сами да го направят предвид обществения интерес, който се предизвика днес от моята публикация. На практика, знаете ли какво се получава, не, господин Колев? От 2019 година до сега се направиха доста промени, свързани с децата. Промени, които разделят семейства, разделят деца от родители. И сега, за мен е изключително странно как така по недоказани твърдения, наречени сигнал до закрила на детето, може да бъде отнето по спешност едно дете от семейство, може да бъде изведено, да, и до 6 месеца може да бъде в приемно семейство, под приемна грижа, по спешност,
без да се налага родителите да имат осъдителна присъда, както в случая ППДБ казват, че трябва да има осъдителна присъда, че тогава чак да се занимаваме с педофилите и да им ограничаваме правата, разбирате ли, защото няма доказаност на престъплението. А как така се взимат едно дете от родителите, без доказана вина по съдебен път, и в крайна сметка, след известно време, когато детето е със сипана психика, това семейство, тези хора са ни живи, ни умрели, защото 6 месеца или там колко са живели без детето си или децата си в някой случай, не се налага да има осъдителна присъда. Това е някакъв двоен аршин. И в двата случая, и в този с педофилите, и в този с отнетите деца, изведени от семейната среда, потърпевши са децата. Така е, но този проблем не е само юридически, той е и дълбоко морален. Аз не очаквам чудеса, когато говорим за морал в ППДБ. Да. Ние се здобихме с изключително много информация от тяхната кухня, която не може да става дума за морал. А в случая, ако твърдят, че подобряват закона, защо не са го направили преди да, когато беше приет? Да. Има комисия, в нея има обсъждания. Защо не са го обсъждали и тогава да беше приет? Самата промяна, това е странно смущаващо обстоятелство. Не знам, но тези хора, може би, трябва да има такава промяна, че да им се отказва работа с деца на регистрираните, имам предвид. Ако заработи регистъра. Да, но това, което е условието за регистъра, е след осъдителна присъда. Между другото, и в закона на Възраждане пише така, че трябва да е регистъра трябва да бъде с присъда. Да. Но в този регистър, който е предложен и който работи сега член 43А, има подробна информация като база данни, и това, което е включено, пак ви казвам, е тази точка за чуждите граждани, които имат статут на продължително, постоянно и дългосрочно пребиваване в България, които са осъдени в други държави за сексуални престъпления. А кой ще има достъп до тази информация? Това е много... Министерство на вътрешните работи, сега да. Ще ви кажа какво пише в закона, осигурява регистрирането, съхраняването и поддържането в актуално състояние на данните, като също така осигурява взаимодействието с чужди информационни системи за обмен на информация, касаеща случаите на педофилия относно осъдените лица за престъпление по раздел 8 разврат от Наказателния кодекс, извършен спрямо малолетни и непълнолетни лица. Нещо, което в предложената промяна на закона от ППДБ липсва. Там въобще не се споменава за чуждите граждани. Тук пише, че също трябва да се взаимодейства с чуждите информационни системи. В законопроекта, който предлагат промените в законопроекта, също няма и ред написан за взаимодействие с чужди партньорски служби. Така или иначе, ще бъде ли създаден такъв регистър на осъдените? Аз, честно казано, силно се надявам политическите лица от целия спектър на парламентарен и извън парламентарен да се обединят около това да бъде създаден регистър на педофилите. За миналата година прочетах, че има над 30 регистрирани случая такива. А колко не се знаят, а колко деца са подложени в интернет пространството на... Там няма кой да го контролира вече. Да, биват заплашвани, нали, карат ги да правят снимки. Всичко това е известно. За мен трябва да има такъв регистър. По никакъв начин. Какъв не трябва... е пътят от тук нататък, след като те внесоха тези народни представители? Вижте сега, доколкото аз съм запозната с дейността на Народното събрание, то е внесено да се разгледа в комисия. В тази комисия
Не съм се информирала кои са представители, по колко човека от група. Надявам се този законопроект да не намери подкрепата на комисията. Да. И след това се надявам масовост, ако въобще влезе в пленарна зала, масовост на това българските народни представители да отхвърлят така написания законопроект. Така е, но аз все пак се надявам, че ще направим в началото на новия сезон на предаването един по-подробен разговор с вас. Сега само така... На разположение съм, да. Коментирахме факта, че вече има такова внесено предложение. Да. Да помислим по-добре, да поканим и други специалисти заедно с вас да поговорим. Разбира се, на разположение съм. Благодаря ви за днешното гостуване. Благодаря ви. Сега е време за реклама.